Здравейте, включваме се на живо по телевизия B1 BTV за старта на Шампионска лига на България. Така е най-големия, най-масивния, най-мащабния турнир на Българска асоциация мини футбол. Вече сме готови за първият двубой. Започваме с едно страхотно дерби между отборите на DXC Technology и Тяло Пречишми, два отбора от София, които така още в груповата фаза ще мерят сили, смятани за фаворити от доста специалисти. Познават се много добре съставите, буквално след секунди ще започне сблъсъка. Така отбора на DXC Technology, така шампион в IT лигата на БАН София и носител на куп други трофеи през годините. Тяло Пречишми също и през тази година успя да стане шампион на турнира в Албена и винаги е фактор в бизнес лигата. Готови сме буквално след секунди да започнем. Целият турнир се провежда на игрищата в Несебър. Така на три терена ще играем. Започна и самият двубой, както виждате. Топката е в състава на DXC Technology. Аз ще ви изчета сега и стартовите състави, изобщо съставите на двата отбора. За отбора на Тяло Пречишми с 8-ми номер капитан Юлиан Христов, с 10-ти Павлик Кузов в пистата, голямата звезда на състава. С 7-ми номер Дилян Василев, с 1-ми номер вратар Георги Василев. След това с 3-ти номер Ломир Миладинов, 33-ти Радослав Филипов, 6-ти номер Стамен Казълов, с 23-ти номер Бойко Котев, с 13-ти Михаил Андреев, с 17-ти Стоян Василев, с 2-ри номер Добри Добрев, с 89-ти Атанас Христов и с 9-ти Вайло Барбанов. Това са футболистите на Тяло Пречишми. Така доста дълъг състав. Всичко най-добро да изправят розовите срещу противника. DXC Technology пък в средния състав с 12-ти номер вратар и капитан Илиан Александров, 33-ти номер другия вратар Димитър Ячовски, който в момента всъщност пази. С 7 номер Денис Иванов, с 10 номер Юлий Дермански, с 19 Александър Живков, с 17 Николай Павлов, с 90 номер Данчо Вълчев, така много здравия защитник на DXC Technology, с 11 номер Деня Костадинов, 69 Радослав Канев и с 14 номер Мене Шуманов, Стефан Соколов, с 15 е последния в състава на DXC. Сега тръгнаха напред белите. Юли Дермански се понася напред. Върнаха събитията в своята половина играчи на DXC Technology и се прегрупираха доста по-добре. Шут, който очевидно така излиза в аут, не е имал рикошет. Радослав Канев отправи тази топка към вратата. Доста високи обороти започва срещата. Любомир Миладинов, така може би един от най-опитните изобщо на турнира. Изключително стабилен защитник. Отново той с топката. Вайло Барбанов успя да се обърне и да стреля. Явно ще има изпълнение на корнер. Нищо не се случи при това центриране, задържаха топката Тяло Пречишми, но така изгуби се цялата идея на атаката. Топка за Георги Василев, който е връщал обратно в игра. В
Вляха се в преди позиции и футболистите на Тяло Пречишми. Добре групирани съперниците им. Така поредна, така много ходова акция за розовите. Любомир Миладинов. Там трябва да внимава доста. Двата тима доста така предпазливо подхождат към срещата. В самото начало, нормално, знаете, групова фаза се играе. Днес така първите мачове от нея, първите два състава ще се класират напред в следващия кръг вече на директните елиминации, така че залога наистина е голям. И тук се справи DX Technology, доста центрирания за Тяло Пречишми. До момента без успех. Нарушение, признаси Юли Дърмански, Павлин Кутов в пистата бе фаулиран. Да видим от тази ситуация може да измислят нещо Тяло Пречишми. Юлиан Христов, капитана на отбора за топката. Зостреля, нова топка в тялото на бранител в бяло. Георги Василев с топката. Успява да се справи там Върбанов изобщо с Данчо Върчев. Много здрав физически Данчо Върчев. Тотално неутрализира деветката на розовите. Отново той. И пак сблъсък между Върбанов и Върчев. Добре изнесе топката напред Върчев. Само тъч за DX Technology. Времето не е много студено, вятъра обаче е доста силен. Да видим дали ще се окаже някакво влияние върху играта на двата състава. Така, поредно центриране, предполагам, че ще видим сега. За отбора на Тяло Пречишми, доста силен елемент от тяхната игра, изключително добре подготвен тактически състав. Възползва се максимално от всяка една възможност. Арбанов не успя да вземе и тази топка. Юрий Дърмански. Справи се в дефанзивен план Павлин Кузов пистата. Там лошо се откъсваше противников състезател. Ако не се беше намесил десетката на Тяло Пречишми. Ново Кузов на правилното място. Юлиан Пасов. Доста здрави физически футболистите на DX Technology. Там Юрий Дърмански буквално блокира пробива на Юлиан Христов. Нямаше никаква подкрепа за капитана на розовите. Сега и Любомир Миладинов загуби топката. Юрий Дърмански. Нова Юлий Дърмански. Хубав удар, който е спасен от вратаря Василев. Така, едно от първите така, по-сериозни положения за DX. Сега нарушение. Тактическо такова. Thank you.
Изчакваме връщането на топката в игра. До момента наистина доста равностоен двобой и нито един от съставите не е тръгнал така глухо напред и много предметливо. Предпочита така да стоят добре дефанзивно, да не оставят празни пространства. И Ведерманки. Тази топка излиза безславно в тъч. Юли Дърмански бе адресата за това подаване. Не се получи обаче изобщо идеята. Какво ще се случи тук? Юли Дърмански може да стреля. Върна назад, бе блокиран там. Още един хубав удар, Василев спасява. Дени Костадинов тук си пробва късмета. Кузов сега, ето малко празни пространства. Така много остро центриране или може би удар, което минава покрай вратата. Ивайло Върбанов опита с едно докосване да завърши там. Двачев. Веднага игра с топката. Няма нарушение тук. Като обаче остава за отбора на Диекси. Очаква ни наистина много напрегнат матч. Двата състава са изключително добре подготвени и за мен и равностойни. Този, който пръв успее да нанесе удар, ще бъде така доста, доста по-добра позиция да спечели и срещата. Дени Костадинов. И тук виждаме нарушение. Зилян Петров бе фаулиран тук. Именно и той изпълнява, което пореден удар от средноударична дистанция на Юли Дърмански. Доста разчитат на неговия плътен шут футболистите на DXC Technology. Стан Казалов, изключително опитен на Бенител. Биш футболист от тази група. До момента наистина малко чисти ситуации, но явно ще е така, надлъгване до самия край на срещата. При мен се включва и лице от отбора на Лев Винс, здрави Симеоне, така коментатор, ако може за една минутка, така да кажеш как виждаш нещата така в тези първи минути на двобоя. Или 0-0 ще завърши този матч, или ако вкара някой от двата отбора гол, ще се отворят много и тогава ще стане по-интересно. Но аз залагам хикса. 0-0. Блъскане до края. 0-0 съм убийствен резултати за двата отбора. Да, но така е. Двата отбора са много добри. И ще видим. Ще видим. Някой индивидуална грешка. Така е, сега опасност пред вратата на тяло пречиш ми, главно концентрирания и корнери, така ще може да стане нещо интересно, до момента никой не поема излишни рискове. Продължава така натиска на отбора на DXC Technology, чухте мнение и от лагера на Лев Винс, още един от фаворитите за трофея, още един софийски отбор. Те първо ще играят и те тук на първи терен в телевизионните матчове. Кузов сега.
Има нарушение тук, защото Кузов, според рефера, избъркан без някакъв шут Данчо Вучев. Още лежи Павлин Кузов, но много добра ситуация, малко пред наказателното поле. Юлиан Христов може би ще пробва късмета. Сега ще е задесен как тази топка. Чакаме изпълнението на Юлиан Христов. Атанас Христов също е там. Имам чувство, че по-скоро и сигурно може да се играе. Сега някаква разправия между Кузов и Христов. Изнесе се на десния фланг Атанас Христов. Кузов стреля и голям късмет. Тук топката стигна почти до вратата в последния момент. Бранител и отби с тялото си. Данчо Вучев там. Той е доста масивен, наистина. Може да покрива голямо пространство. Високия, може би най-високия играч на терена. Кузов. Сега не Дяков с топката. Страхотен, много раздаващ се футболист Стоян Недялков. Не блести толкова много с попадения, но винаги дава всичко от себе си. Изключително стабилен в дефанзивната част от играта. Атанас Христов. Като сравнително по-малко играе с топка до началото на двубоя. Жилян Петров, абсолютно тактически фаул на Павлин Кузов срещу Жилян Петров. Разбира се, ако Кузов продължи с подобни изпълнения, скоро може да види и жълтия картон. Деян Костадинов. Топката на левия фланг. Топката не влезе в вратата при тази ситуация. Василев. Юлиан Христов. Ще бъде наистина страхотна емоция тази вечер. Три мача подред ще излъчваме утре буквално целия ден. Ще може да се насладите на наистина най-добрите отбори по мини-футбол в България. Атанас Христов сега с един страхотен удар, който бе избит от вратаря Ечовски. Тук не бе достатъчно прецизен Юлиан Христов в тази ситуация. Разбира се, от въздуха трудно изпълнение. В средата на първото по време сме. Така, влачи се доста този матч. Как казахме, и двата отбора така не искат изобщо да рискуват. Сигурно обаче разликата между тях ще е доста, доста разочароващо и за двата, тима. Обратно пък другите конкуренти в групата сигурно ще са доволни. Няма ли да има попадение в този матч? Рядко се случва такива двубои да завършат с много голове, но пък и съвсем нито един да не видим. Ще бъде гъркота и за публиката, която се е събрала. Въпреки коронавируса. Там доста опасен сблъсък. Добре, че не пострадаха. Футболистите на двата отбора вдигнаха високо крак. Ето сега съвсем джентълменски Юлиан Христов връща топката в тази ситуация на противника. Да видим кой ще успее да вземе някакъв превес, поне да видим една така
ефективна атака, да се стигне до добра ситуация за удар. Много Пъчев там спира топката. Юлиан Христов на тъча не успя да я остави в игра. Юлиан Христов. Дени Костадинов този път така блесна в защита. Доста често играе той като последен в състава на DX. Доста отговорна роля, но пред така умелото му задържане на топката и отличната техника, спределяне, така идва перфектен за тази роля. Василев. Тао Василев. Козов не е тук стопата. После нарушение срещу Недялков на Диан Петров. Закъсня и така буквално посече съперника си. Добър шанс сега за тяло пречихме. Дени Костадинов на стена. Един човек стена, напълно нормално. Успя да играе дори с топката. Звездата на DX Technology. Сега се понесе напред. Разбира се, срещу двама съперници. Много трудно там да организира нещо. Защо не получи подкрепа. Атанас Христов. Жите и двата отбора колко много внимават. Буквално премислят абсолютно всяко подаване. Абсолютно никакви рискове до момента. Виждате какви ситуации се продължават да стрелят звездите на отборите. Тук Денис Иванов така. Най-после да видим нещо интересно и от него. Много, много добър футболист. Уникален талант. С прекрасен ляв крак. Отлична физика. Да видим какво може да покаже в днешната среща. Кузов! Ето това беше най-честото положение в матча до момента. Кузов бе изпуснат. Също прекрасен играч и отличен ляв крак за него. Много техничен, играе с много мисъл. И често така остава неразгледаем за съперниковата отбрана. Отново той иска нарушение. Свирено е нарушението. Дилян Петров. Вече не знам, може би трети форма на Дилян Петров. Имаше наистина изпитване. Друг е въпрос, че и двата така футболисти така доста здравичко влязоха в един отборството. Хубав удар там. Много хубав удар. Добре. Още един шут. Ето, това вече не е достатъчно точно. Атанас Христов не успя да повтори шут от преди няколко минути, когато затрудни доста вратаря Ечовски. И последва корнер. О, прекрасен шанс сега за Петров и нарушение. Ще видим и картон. Точно така Атанас Христов получава жълт картон и ще излезе за 5 минути напълно заслужено. Така, точно в стил Атанас Христов, доста здраво влиза той. Тук беше изпуснат Дилян Петров и нямаше как да не последва това нарушение. Да видим обаче ще има ли нещо повече. Освен на жълт картон за DX. Като на съперника, разбира се. Шут, хубав шут с левия крак на Денис Иванов за върте топката, но недостатъчно, за да попадне тя във вратата. Василев ще връща кореното клабо в игра. Недялков. Василев. Беше притиснат Василев и загуби топката.
Данчо Вачев. Ен Шумов също е появил в игра. Той пък реши за центъра да си търси късмета. Спечели корнер. Голямото надлъгване продължава. Още не е изпълнен този гол удар. Тази стъпка отиде на големия терен на спортния комплекс в Несевър. Играта е подновена с нова тъпка. Сменихме цвета. Козов не искаше такава балонна топка. Данчо Бачев. Така свършва първото полувреме без попадение. Много предпазлива, както вече казахме неколкократно. Двата тима не иска да рискува. Знаят, че един гол може да реши всичко. И до момента резултата е наистина, че нямаме попадения. Неочакваното дерби в този час до момента разочарова поне от към голове. Двата тима са изключително класни, имат прекрасни офанзивни играчи и със сигурност за неотразния зрител ще е доста по-приятно да види тяхната класа. Така, време за разбори. Така, 2-3 минутки ще имат и двата тима да измислят какво може да се случи, за да имаме по-чисти ситуации през второто по време, пред двете врати и пред едната. Нищо не се знае. За момента обаче изглеждат много така, как кажа, обещаващи нещата в тази гледна точка. Готови сме за игра. Проверени бяха вратарите. И така започна втората част. 0-0 все още. Между DX Technology и Тяло Пречище. Както казахме, два отбора, които жребия пати в една група. Два отбора, които се познават изключително добре. Играли са доста пъти заедно. Сега хубав удар на Юлиан Христов. Пада не покрай бранителите и се наложи на Ечовски да проявява класа. Що се пак беше в тялото общо взето на вратаря. Така че той се справи. Ян Петров. Остави топката за Денис Иванов. Интересна идея там на Денис Иванов. Жилян Петров, после Миладинов, Кузов. Дени Костанинов. Шумов там се втурна напред, но изобщо не получи комбинацията на двойно. В абсолютно същото темпо започва и втората част. Виждате за каква битка става дума. За буквално всеки сантиметър терен.
Чакаме подновяването на играта. Остъчко центриране. Нямаше абсолютно никой, който да задече. Реферат от Сия, тук фаул в полза на Sexy Technology. Натан Христов готов да влезе принуда в игра след изтърпения картон. Дени Костадинов. Дерански чака, се игра с него. Юлиан Христов. Добре, добре. Няма нарушение тук. Не готуват играчите на тяло пишмитата. Лесно обаче бе преодолян добре, добре, колкото да имаш контакт между двамата играчи. Козов там в битка с двама играчи, спечели тъч. Битката за тъчите, така може да бъде кръстен този двобой. В момента те май са така основна част от случващото се на терен. Сега Комер. Там е Казалов и той скоро не бе играл с топката. Василев. Кузов, виждате, дриблира буквално по целия терен. Звездата в атака на тяло Печишни. Печеля тъч. Нико Стенов там. Каза си нещо с Дърмански, да видим какво се измисля в тази ситуация. Това е нещо интересно. Може дори и да падне в тази ситуация. Продължава атаката за отбора на DX Technology. Шанс от въздуха. Дърмански не успя да оцени вратата. Макар че мене покрива, трябваше от, така, от въздуха да търси очертанията. Козова малко там да се отзове сам срещу врата. Дърмански. Сега си тъчи, тя пречи ми. Всъщност да, да е аута в дадена ситуация. Даречовски. Мине шума в стъпката. Казалов. Много Кюзов. Танасов сега се е понесъл напред. Пама срещу него. Доста леко загуби топката. Не знаеше какво да прави. Сега трябва да да се прави в защита. Вече има жълт картон. В случая обаче това нямаше абсолютно никакво значение. Бързо решиха да завършват разочароващ удар футболистите на отбор на DX. Топката тук влезе във вратата, обаче не го просто върнат към вратата, колкото и да не си най-вече най-сет да видим някакво попадение днес.
Атанас Христов хладнокръвно пред опасността направи правилно решение взе, направи хубав пас с глава. Милен Шуманов. Топката е за отбора на Пречми, не спори. Юрий Дърмански тук е топка ПНСМ. Христов. Ослав Филипов, така първи минутки и за него. Важен футболист за тяло Пречишми. Може би някаква контузия до момента. Пречи да играе пълноценно. Деник Садинов се справи. Юлиан Христов. Напред двама футболисти. Ще има корнер в крайна сметка. Топката става в игра. Добра възможност за тяло Пречишми. Радослав Филипов стреля покрай вратата. Това беше нещо добро от тяло Пречишми. За мен учеща комбинация. Чувачев. Ячовски. Чаква Ячовски. На Христо стабилен. После Наско Христо. Там трябва да внимава двата отбора. Скориха. Като опасно по-скоро. Високо дигнат крак. Имаше Газелов. Се пряза се на взглавата пред Данчо Вършев. Топката нищо не се случи за радост. Нямаше никаква травма. Деник Останилов. Добре, добре, загуби. И Дърмански. Доста силно си поведе топката Диан Петров. Нече отлично е открадна преди това. Пореден прав сблъсък. Петров. Чиста игра там на Атанас Христов. По прекрасен начин не топката там. Стана добре с тяло и се пребори. Казахме, трябва да има Атанас Христов и мъж от картон. Със сигурност на тази равностойна игра и това надлъгване. Ими така картон може да буквално да предреши всичко. Знаете, при червен картон отбора остава с 5 дути за 5 минути. А изгонен играч няма право повече да влиза в игра. Дени Костадинов, нарушение на Юлиан Христов. Дени Костадинов, мисля, че с ръка си помогна там. И наруши правилата сред Ученичаря с номер 11. Топът е изтъл от Христо. Поред
отлично дефанзивно действие за него. Играчата мотивирана през цялата част. Така е елементарно тук от Георги Василев. Все още няма падения. Да видим се сбъднат ли прогнозите на феновете тук. Много тях бъга, че няма да има попадения. Все пак става доста време до края. Диан Петров. О, страхотна изява на Диан Петров. За мен най-добрият футболист в матча. А за отбрана DC Technology. Ай, малко да има за... Точно за тима на бялочерните, които сега. Ще се отбират за минута да преговорят с плановете до края на матча. Перфектно се писва до момента, наистина по отличен начин се спира бригадата на двобоя. Доста здрав мач, но до момента абсолютно не всички техни осъждания бяха перфектни. Този матч предстои още един дьобър в програмата. Повторението на миналогодишния финал КТМ срещу отбора на Лефинс. Ще бъде изключително интересно. Ще взема и Лефинс на така реванш. Между другото има някои футболисти, които играят в Лефинс в други лиги, но са в състава на DX Technology. Със сигурност може да почувствате тяхната липса, да видим как ще се справят едините с това предизвикателство. Проблем за Георги Василев, че си удари пръстите там. Така е подновяването на играта. Димански въздух избиване на късло. Продължава напрежението пред вратата на тяло пречищи. Забравя това изпълнение. Какво се случва? Толкова се пресни да не загубя. Буквално, както казах, меря до сантиметър пасовете и защо никак риско не поемат. Козов. Лидерман. Водя на центъра. Там се сблъскат двама играчи на Дикси. Варбанов там. Беше премазан от съперниците си буквално Варбанов. Василев. Прекалено на изус играят. Ставите и на Джекси, и на тя пречми. Може пък да вярват изключително много в успехите на другите матчове от групата. И за това са готови дори да поглътнат някой хикс днес. Да видим пак в края. Може и да се усмихне късата на някой. Козов, преврене Козов, Диан Петров. Ильянски, много експлозивен футболист. Той логически обаче пак за Диан Петров.
трябва по-често да дъмпят в играч на DXC и пакаш му върви днес. Абе, Саш! Продължава да тече времето. След малта и за отбора на тяло пишме. Сме готови отново да играем. Атанас Христов с топта. Христов усети, че веднага се насочва към него съперник и бъде върна на Атанас Христов. Борбата е безминутно жестока там за Варванов. Всяка тук, като буквално хвърлят към него колегите му, е почти невъзможно за обработване и задържане. Танас Кисов поиска. Поиска нарушение. Доста нервията Танас Кисов. Дали беше фаула, не вижда причина. Той е недоволен. Натискане с така. Заради това нарушение. Защото железния бранител на тяло пречи ми. Юлиан Христов топката. Къде му да дойде гола. Заявите куда на Атанас Кутов. Добре бе намерен. Всички очакваха да се играе с Кутов, но Юли Христов пътна към Атанас Кутов, като отправи си шут, но за съжаление не е било недостатъчно точен. Тъй в тъч. Сбърка с Недяков. Там се възползвах Dixie Technology. Тая Христов. Много добре за германски. Не успя обаче да остави топката на терена. Спечелен от Диан Петров. Не, някакъв Съдинов. Това ще бъде тъч. Остава това няколко минути. Среща. Мога да кажа точно колко продължи нещо да трябва реферите, но малко върви към Спакай. И така, може би няма да видим това в среща. Става се малко минутки. Ако завършим на работа, ще има изпълнение на Дуби, което при евентуално правенство в точките ще шикови от двата с пред в сирането. Реално тези фи могат да бъдат и много, много важни. Да видим се пак какво ни подготвим в оставащите 3 минути. Болите на двата отбора.
Симеон Иванов от Винсен на път позаточното още в 5 минути каза, че гол няма да има. Както казах, рядко се случва да няма гол на малки вратички. Затем обаче буквално изкупаха днес и логично. Нямаше и толкова чести положения. Буквално 2-3 е в двубоя и вратарите намериха отлично. Няма нарушение. Йонев. Ето това беше личен шанс. Наистина перфектен шанс за Недяков. Е от резервите на тялото, че ще координира по отличен начин. Не е достатъчно прецизен удар на Стоян Недяков. Заводне топката и е по-нога напред. Продължава да държа и стреля. Христов не е доволен, че Кузов комбинира с него. Кузов. Къде и завърч. Не може колко ще се играе. Реално сме в самия край на боя. Но не е отцентриране там. Но Славка съжалява в случая, но гол няма. Две минути положение започва откъд. А в момента е още 120 секунди на разположение на двата отбора. Димко. Хрико се справи с Саха. Бързо че ти опречиш ми загуби притежанието на тъката. Да, чувачев и шака, може би последната така в матча. Димон Петров, наскочене. Като е спорно един си ти може. Аз Кристоф изглежда ви в края. Много здрави влизания имаше, много здрави
поздравиха. Ще има обаче... Пълнение на Русфа, колкото е моя информация, като видим. Зато има, че попитаха да ти хора. Спечели мачи. В един от детени. Човек трябва да бъдат избрани от двата състава на иначе си тренуваш и на тяло пречиш ми. Ако ще изпълняват успите, му те бият успи до, ако разбирате, няма грешка или резултат е равен. Ще се повтарят, знаете, иначе под успи се бият. На линия, но важен футболист, който отсъстваше тук за травма в състава на ЕФИ. Сега е отново готов да игра войни от менеджера Рейд Мерджи в футболист на Лефинс. Бившия шампион в Супер Бизнес Премиер Лиг. Ще боят да качат едно спало на годината година. Ще покали, когато станаха втори. Ще съперник, когато играят днес отбора на КЦ група. Един от най-дългите състави в грешното изменение на шампионска премия на КЦМ група. Но се върнем към успите, които днес ще бъде изпълнени в май между тяло пречени състав на Ексит Ножи. Кузо за то. Удар в беда на Пленко. Лоша почва тези дуспи за тяло пречишми. Каме сега видим други Василев. Успех да се справи с изстрел на Денис Иванов. Да видим втория да бъде точен. Да, хубаво плюс Денис Иванов, така и пред нас. С пана DX Technology. А Филипо сега се насочва бялата тука. Добре ми изглежда ти двата тима след фетината точка. Хубаво спали Филипо в ъгъла. Сега резултатът е равен, но
става за Александър Живков, ако отбележи Александър Живков, това ще бъде всичко. Така, отлично изпълнение и отбора на Диетик Соджи печели предусвета, иначе двата има раздел по една точка в този двой след нулевото равенство, което направиха Русският секретарен за следващата медиалска битка отборите на КЦ груп и Левин, както казваме, повторени финал от миналата година. Димитър Александров мисли също изглежда готов за средата на Олимпиха и той и не е в последния сезон в Супер Бизнес